И здравейте, хора, аз съм SeboBG и днес ще играя на Clash of Clans. Така. Но и сега ще, като обещах, чакайте, сега ще ви покажа какво ми се построи нещо много хубаво и много ново. Сега ще ви покажа. Видите, мене много ме зарадва това, защото буквално аз сега ми се прави там хъп деветка, всичко с бомб тауър и такова. Едно дарк нещо. Бомб тауъра ще ми стане заедно с таунхала и като стане таунхала ще мога да си сложа, нали, това бракта и там какво ти е важно да слагам. Всичките бързи неща, които ще слагам първо. Ще направя. Ноте. Аз ще на нова игра, по така, не знам, днеска я започнах, казва се Dark Sword, може да си я изтеглите, ще има такова, когато я играя в описанието ще има името и, и нали вие, докато играя, нали като се включвам, вие ще видите картинката, каква е буквално, и да, ще може да видите, може да играете на нова игра, ще цъкате и така нататък. Сега нека да оберем тук еликсира. Чакайте, какво ще да ви показвам? Чакайте малко. Ето това нещо исках да ви го покажа. Това го нямах преди и съм отключила и тази пошънка. Аз съм си я пуснал, когато ми излезне клан кестъл и си я използвам. Е, тук има една такава и още една такава. Само заради вас съм си я направил. И да, нека да атакуваме като за начало. След малко ще атакуваме още един път. Първо ще покажа как да атакувате с тази армия. Трудно сега, то се ръшнат. Ще мога да взема изи пизи. Но оградите са много набъркани. Трябва да намерите някакъв, който... Той със сигурност не, нищо че е рушит, ама просто няма ресурс, така да кажа. Ето, примерно, сега и тоз няма ресурс, ама какво толкова? Сега, как да атакувате? Пускате няколко арчера да зарсейвате всичко и пускате два такива, където чупат стени. Как бяха, не знам как се казваха. И почте си спамите джайантите. Джайантите ги спамите. Пускате хога. Абе, аз ги пуснах всичките, ама айде. Това да съм си извинен. Тук чупиме оградката с... Ония, не знам как се казаха, пак казвам. Тук пускаме един хил спел. И взимаме... Опа, опа, help me, защото си пуснах там хил спела. Исках да пускам арчери, ама айде, нищо, това не е чак толкова голям фейл, не ме тревожи този фейл, който направих, ама малко ме тревожи, защото в момента ми измира всичко. И не знам дали ще мога, да си продължи атаката както си трябва заради този фейл, който направих, ама мисля, че си върви окей. Атачката си е супер. Сега така да кажа, ето. Я да пробвам да го изгоря това. Дали ще мога? Не, не мога да го изгоря. Сега ще си изгоря джайантите. Много съм тъп. Сега ще си изгоря джайантите. Много съм фейл. Фейл, брат. О, не, всъщност няма да е булшит тази атака. Не знам, всички джайанти са ми на малко кръв. Тук трябваше да пусна хил с бела. И ще е бушит атаката, ама нищо. Следващото пак имам бошен, така нататък. И да. Сигурна атака. Та атака... Не знам, махам я. Поне взех 32 дарк. И... Не съм си изплатил холговете. Холговете са 400 или... 300. Ето пак имам бошенки, така нататък. Следващите ми две армии ще са бард, защото... изкъбих. Имах 3 милиона и изкъбих. Яко днеска... Докато бях в училище, много такива армии си пусках. Защото 1 час и 40 минути.
минути, бано, един учебен час 40 минути. И да. О, той има 1000 дарка. Струва си. И си е решит даже, не знам. Не знам дали е решит, честно, но... Добре, защо го скипна? Но съм тъп. А, той има то дарк, така че пак ще стане. Пак ще стане. Излив, приз. Плиз, не... Не, дизинджойнвай атаката. Плиз, брат, плиз! А, така. Не го направих този път, фейла. Но сега пускаме вече и двата, не знам си какви. Е, ти сериоз ли, бе? Аре, разсейвайте, бе, тъпярчарки. Те не могат да разсейват тия. А, добре. Идеално. Easy life. Сега ще пуснем по-малко джанти и ще си пуснем точния брой колко ти трябва хубаве. Тук почваме да разсипваме арчарите, защото тук ще помогнат доста. Според мен сега трябва да пускам хоговете. Тук вече са в ядрото на базата, затова пускаме един хил спел. И пускаме рейджа, рейдж спела. Те започват да се разпиляват и да чупат всичко. Тук пускаме един хил спел, защото яко измират. И то доста яко измират за момента. Сега тук хил спела да направи там, което ще прави. Хилспел още си върви, както виждате. Хилспел си е невредим. Сега, алба, защо сте толкова тъпи, бе, джайнти? Имате мортар тука. Ама всъщност не е чак толкова зле, защото Уизард Тауъра повече пречи. Така че, из лайф. Така, идеално. Има един, два кенана има. И ако ми убият джайнтите, тия два кенана, абе, много тъпи гиганти, бе, много тъпи гиганти, бе. Защото тръгнаха пак към този шибан кенан, бе. Ще си измръзари този тъп мортар. Сега докато се връщат и ще стане мазъл. Защото са тъпи. Гледай ги къде ще ходят. Абе, гледай ги, бе. Че аз да си иска бъл пошанката? Там, да си я изхъба аз. Още не знам как се използва тази пошенка. Знам, че само ако изкарам клан кесъла, мога да ги убия с нея. Това знам за тази пошенка. Нищо друго. Ще ми умрат джайнтите, защото са бушит. И знаят какво да целят. До сега бях бил, така да кажа. Защото... Та база си е easy peasy life, обаче едно ми пречи, че не убиха мортар. Това беше най-голямата булшит. Шитня. Най-голямата шитня е най-доброто. Най-лесното заказване е най-голямата шитня. Сега тук оставяме арчера да си кили и то арчер там да си прави демидже. И да, няма да успея за 3 секунди. Ми, what the fuck is shit? Да, силно е това нещо. Просто тук се прецаках много яко, защото джайнтите не се настройват където си трябва и... Да, видяхте колко е булшит. И да... Какво ще ми ги кажеш, ще ми отключи тия двете ли? Ти базикаш ли се? За четвърти Dark Spell Factor ти дава две. Пак е хил спел някакъв и някаква заредяваща спелка. О, това мога го ползвам за... Това мога го ползвам за Clan Castle. Така че... Ми да. 8 минути и мина клипче. Ако не знаете как си направите база за 8-ми там хао, мога да посетите моето клипче. Но това е база Бомбер Тауър. О, Острис Бомб Тауър. Сега. След 4 дена ми е готово това. Това след 3 дена. И не е булшит. Честно. И да. Дано ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте палец нагоре, ако ви е провървяла самата атака. И се събнете. Чао на всички хора на земята.
Всички сте уволнени от BTV и да.